Около 400 момичета и момчета от закритите учебни заведения в селата Червена вода, Пиргово и Мечка посещават основно училище Ангел Кънчев. То е средишно от 2008 година. Разрешение за намалените часове е дадено от Регионалния инспекторат по образование след спусната директива от Министерството в средишните училища учебните занятия да бъдат по-кратки. Пътуват общо около 59 деца. Към момента казвам 59, броем се променя, но тези деца съвсем не са малко, за да се съобразим с тях, с техните интереси, с възможностите на техните родители да бъдат прибрани от училище. Затова сме постъпили именно по този начин. Намалението на часовете се компенсира от следобедните занятия за самоподготовка и игри. Преди това децата са били в училище до 17:30 часа, но през зимния сезон по това време вече е тъмно. Затова ръководството на учебното заведение е категорично, че безопасността на децата е по-важна от продължителността на занятията.